Хей, здравейте, приятели! Понеделник, 8 часа и по-скоро 8:04 започваме предаването Питай Крис, епизод 6. Само един ден след голямото събитие, след събитието, което беше в събота, буквално взривихме Интерекспо център. Бяхме супер много хора, 100 плюс души. Имаше хора от цяла България, имаше хора, които са от чужбина, българи, които, само да наместиме правилно камерата, вече имаме супер модерна стойка, която има положение благодарение на Ники Ви, един супер готин пич, който това му е хобби и професия и дава супер много стойност. Така че отнес сме с нова стойка. Така, на коя тема бяхме? Бяхме на темата с събитието. Бяхме супер много хора, супер готини хора, започна събитието в 10 часа, изкарахме до 12:30 вечерта. Просто темите, по които говорихме, не свършват. Общо взето беше космос. А сега отделям малко време, за да отворя лайфа и на лаптопа, за да мога да виждам въпросите ви. Кажете как сте, кажете как е настроението при вас, как започна седмицата. Ще се съберем ли хора изобщо тази вечер? Някакви хора ми задаваха въпроси: Крис, след събитието ще има ли изобщо Питай Крис? Да, ще има Питай Крис, няма нещо, което да попречи. Някакви хора са такива: Кристи, 14 часа събитие, понеделник ще има ли изобщо Питай Крис? Да, ще има Питай Крис. Това, че сме имали 14 часа събитие, не значи, че трябва да прекъсваме формата. Така. Отделям няколко секунди, за да влеза в лайфа и да виждам вашите въпроси. Вече 33-34 въпроса. Хора, които са в залата. Явно на мъжете наистина не им се отдава да правят по няколко неща едновременно. Да видим кой първи ще каже здравей. Имаме привет на екипа от N. Иванов. Имаме Ангел Сабев. Здравей! Привет на всички вас! Залата леко полека се пълни. Очаквам вашите въпроси днес. Очаквам да сте се подготвили и да направим отново много силен епизод. Геннади казва здравей, привет. Димитър, здравей. Така. Супер. Така. Ангел Сабев, съобразявай се, екипа казва тук отзад, съобразявай се с формата и с въпросите и с правилата най-малко, защото може да се окаже, че нямаш достъп до формата. Така че за всеки, който по някаква причина не се съобразява с правилата на страницата, да има предвид, че
не толерираме такива неща и колкото и да ни е смешно в даден момент, в следващия вариант не го толерираме. Така. Ще започнем от Н. Иванов тази вечер. Той има конкретен въпрос. Днес еки... Така, въпросът е свързан с 1.9 TDI, помпа дюза BXE 105 коня. При измерване на налягането на маслото при загрял автомобил на 90 градуса на тихи обороти е 1.8 бара, а при 2000 оборота е 4.1 бара. При студен мотор налягането на тихи обороти е 3 бара, а при 2000 оборота е 5. Спазих това, което намерих като информация в чужди форуми от оригинален мануел. Това нормално налягане ли е за 1.9 помпа дюза и правилно ли съм измерил налягането? Колата е на 180 000 наистина реални километра. Мисля, че всичко си спазил и това, което си измерил са реални стойности. Като си има предвид, че имаме малко движение надолу в някои от стойностите при загрял мотор, но пък виж какво дават в техническите бюлетини, съответно ръководства за този мотор. Така. Нещо се случва с въпросите и не се виждат на лаптоп формата. Така. Отделяме една секунда да се оправим. Така, Мирослав казва: Здравей, Крис, въпросът ми е следния. Привет, Мирослав. Ауди, 2013 година, мултитроник, скорост на кутия на 240 000 км. Кутията не създава проблеми и работи, въпреки добрата работа да се направи ремонт, за да се застраховаме от проблеми. Нямам предвид обслужване, а ремонт. Каква е логиката за този ремонт? Каква е логиката, когато нещо работи, то да се отваря и да се вижда защо работи и съответно му се прави ремонт. Аз не виждам логика лично в това нещо. Тези застраховки и презастраховане понякога са излишни. Така че посъветвай се с хора, които се занимават с мултитроник, но аз бих препоръчал по-скоро да не ровиш нещо, което все още не мерише. Обслужи си кутията, гледай си добре автомобила, радвай му се и ако има нужда, тогава обръщи внимание на агрегати, които не са проблемни към този момент. Така, явно имаме някакъв сериозен бък с Facebook, защото не виждаме коментарите на десктоп версията и гледам тук на телефона, което е изключително неудобно. Презареждаме отново, за да видим дали ще е по-добре, защото това, което се получава, е, че Facebook от няколко дни е супер бъгав, особено за бизнес цели. Тук екипа казва: не дай рефреш, излез от страницата. И пак влез. Да, това направих. Така. Супер. Борис. Здравей, Крис. Привет, Борис. Ганчо. Добър вечер. Имам Audi A4 B8 двойка 143 коня. Въпросът ми е за двутактово масло в нафтата. Ползи и вреди. Ганчо, това, което
мога да те посъветвам е да си вземеш автомобил, който работи с двутактово масло в резервоара. Сега в момента се сещам за такъв автомобил, който носи марката Trabant. Най-вероятно тогава ще може да използваш тези методи, или пък ако преди това си бил собственик на Trabant, моля те, по никаква причина не прилагай тези методи към съвременните автомобили. Ако е трябвало да има двутактово масло в резервоара на твоя съвременен автомобил, подчертавам още един път съвременен автомобил, производителът щеше да го препоръча, а на бензиностанциите щеше да има колонка, на която да се сипва двутактово масло. Надявам се, че съм бил полезен и съм отговорил на въпроса ти конкретно. Така. Благовест. Здравей! Привет, Благовест! Бих искал да те поздравя за труда и желанието, с което ограмотяваш аудиторията. Адмирации! Искрени благодарности! Така, връщаме се малко нагоре, защото сме пропуснали някакви въпроси. Димитър. Въпросът ми е Audi SQ5. Защо маслото на скоростната кутия не трябва да се сменя? Преди карах Q5 тройка TDI и там на всеки 60 км трябваше да се сменя. Защо на SQ не се сменя? Димитър, кой ти е казал, че не се сменя? Кутията при SQ е Tiptronic, сменя се на всеки 120 000 км. Това нещо го пише в твоята сервизна книжка. Може да намериш, когато отвориш жабката, разбира се, ако собственика преди теб я е оставил. На първите страници, когато разгърнеш и когато видиш за кутия Tiptronic, там интервала е 120 000 км. Моя съвет е да се доверяваш на хора, които знаят как да сменят това масло и да използваш оригиналното такова, заедно с оригиналния филтър, на който седат и магнитите, върху които се лепят отлаганията, които се отделят в нормалния процес на работа. Така ще си спестиш много бъдещи главоболя. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Ако пък има нещо, с радост може да зададеш още някой въпрос и аз ще се опитам да ти отговоря. Така, Станислав. Здравей, Крис. Привет, Станислав. Колата е Audi A4 B8, тройка TDI 4. Сутрин като тръгна, между втора и трета скорост има придърпване между 1600 оборота, когато загрее изчезва. Прави го само сутрин на студено. Не си казал с коя кутия е твоята B8-ца, но така като гледам от конфигурацията, освен ако не е за щатите или за Канада, най-вероятно тя е с S-Tronic. Тези симптоми обикновено идват от два компонента. Единият компонент е износените съединителни пакети, втория компонент е самия мехатроник, който се износва и не реагира адекватно, особено когато му е студено. Така не мога да кажа от разстояние, това трябва да се провери през диагностичен тестер, да се види в живи данни какво се случва и вече да се работи по проблема и по неговото отстраняване. Това, което мога да ти дам като съвет, е да видиш кой около теб се занимава с тези кутии, кой ти е най-близко, кой е най-адекватен и вече да прецениш какво да правиш прямо проблема, който имаш. Така, минаваме към следващия въпрос. Стефан. Привет, Крис. Въпросът ми е от какво може да се чува свищящ
виещ звук при смяната от директна към паркинг. Автомобил е A6C6 тройка TDI. 6-степенен автомат се чува само на P. При преминаване на D спира и въпросната кутия DSG ли се води или не. Така, една голяма скоба, едно голямо уточнение. При платформи, които са с надлъжен мотор, кутиите не се водят DSG. DSG е абревиатура, която може да се срещне само при моторите, които са разположени напречно. Ако е в надлъжен вариант, съответно кутията е S-Tronic, тя е от поколение 4G на там, така че най-вероятно в твоя случай кутията е Tiptronic. От какво може да се чува? Може да се чува от супер много неща. Това, което мога да посъветвам съответно и теб, е просто да отидеш на сервис и да видиш какво се случва. С въпросната кутия и вече да се предприемат адекватни мерки, ако са необходими. Защото някой може да е демонтирал кутията. Доста често сме имали такива казуси, в които просто не е изгубена както трябва. Така. И добър вечер. С леко закъснение Крис казва Кирил Личев. Привет, машина. Крис, дали погледна какво ти бях питал на LC, ако може да коментираш и тук за колегите? Нямам идея, не съм гледал. Так, последните дни почти нямам време да си гледам месенджера, почти не отговарям, така че съжалявам, не съм го видял. Така. Проклетия Фейсбук ще ни тормози днес. Отново някакви гадни проблеми с него. Но ще ги преборим съвсем скоро. Използвам момента да благодаря на всички, които се събрахме на събитието. Използвам момента на всички, които се събираме в този формат. Огромни благодарности. Без вас тези неща, които правим с екипа, просто няма как да съществуват. Благодаря за хилядите обратни връзки, които получаваме дали на имейл, дали в месенджер, дали на съобщения на страницата във Facebook. Супер много благодаря на всеки един от вас. Нямаше как това да е възможно без вас. Радваме се, че нещата, които правим, ви харесват. Благодарим за препоръките, които ни давате. Чрез тях подобряваме нещата, за да може да са по-адекватни, да са по-добри, защото, приятели, както напомням, всеки от нас се учи в движение, защото нещата, които правим, са изключително нови за формата, за бранша, така че ако има нещо, което не ви кефи, просто дайте препоръка, ще се опитаме да го оправим. Така. Само не може да оправим Facebook, но то е друга. Така. Друга вселена. Опа. Добре. Борис, искам да питам за Volkswagen Passat C мнения 1.8 TSI бензин. Борис, това е добре познатата
платформа, която има проблем с свиването на буталата, имаме проблем с веригите. Зависи в коя година проблема е изчистен или не. Като цяло доста, доста здрава концепция, но вече доста, доста експлоатирана. Трябва задължително да се прегледа преди да се премине към покупка на такъв автомобил. Това, което забелязваме в годините, че имат своите проблеми, като се започне от мотор, съответно се премине през стъклата горе на вратите са без рамка и доста често там се създават проблеми. Доста често, ако автомобил е имал счупвания на стъкла преди, през времето, съответно това е причина за създаване на различни шумове в купето. Обикновено се вкарваме в един филм с регулиране на стъкла постоянно и така нататък. Имат си своите проблеми и недостатъци, но пък имат и своя комфорт. Така че може би бихте насочил към този модел. Изключително ми е фаворитен на мен. Но пак казвам, че остаряха в годините и са вече доста употребявани. Както аз ги харесвам, така и вие потребителите. Така че общо взето, ако си харесал нещо такова, виж неговото състояние, ако е достатъчно добро, те съветвам да се оборудва с него. Така, да видиме. Така, Владимир. Н. Иванов. Нормално е да пада налягането на маслото при загрял мотор. Пада му вискозитета. Да, има съвсем малки разлики по спомен от това, което дават по програма. Така. Ганчо. Благодаря за отговора. И аз така мисля за двутактовото масло, че не трябва да слагам. Но поради не толкова качествено гориво, ме съветват да слагам заради помпата за високо налягане, понеже правила стружки и запушвала дюзите. Ганчо, това, което мога да ти кажа е, че най-вероятно само това ще е причината твоята горивна система да създаде проблем. Колкото и да са некачествени горивата, двутактовото масло не е за тази система. Така че този, който те съветва, по-добре не взимай никакъв съвет. Горещо ви препоръчвам, приятели, доста често наблюдавам, че хората, които съветват, дори не са наясно какъв съвет дават, тъй като първо, че не притежават такъв автомобил, нямат най-малкото такава горивна система, не знаят каква е поддръжката, но пък обичат да дават съвети, така че внимавайте от кой взимате съвети, внимавайте как ги прилагате към вашето имущество, за да не си създавате бъдещи проблеми. Така. Надявам се, че съм отговорил адекватно на твоя въпрос и се надявам, че няма да си сипеш по никакъв повод двутактово масло. Така. Здравейте! Имам Passat B6 140 коня, казва Димитър Пеев. На полусъединител се чува едно стържене тракане, като потегляне без газ. Пак се чува.
Другия проблем е като загрее, колата се освеща едно лашкане на мотора. Предполагам, че твоят автомобил е с ръчна скоростна кутия или пък съответно това е автомобил на клиент и не може да се оправите с дадения проблем. Това, което мога да дам като ноу-хау в годините, тези пасати с ръчни кутии имаха проблем с съединителя и по-точно с съединител пакет с маховик. Доста често проблема е в претискателя, който товари маховика и оттам се получава проблем с целия пакет. Така че това, което можеш да погледнеш е какво се случва с съединителния пакет. Най-вероятно, когато демонтирате кутията, ще видите, че той буквално е прегрявал многократно и ще установите, че е за смяна. Така че, общо взето, това мога да ти дам като ноу-хау. Така. Продължаваме натам с борба с Facebook. Даян. Така. Здравей, Крис. Имам проблем с Passat B5 1.8 Turbo 2000-та година. Сутрин като запаля, няма автоматичен смукач и трябва да държа на 1200 оборота за 30-40 секунди. Сменен е температурен датчик и дебитомер. Проблема остава. Благодаря. Най-вероятно имаш проблем с твоята дроселова клапа. Доста често страдаха в годините. Има един авансатор вътре в нея. Ако все пак мислиш, че има там проблем, просто закачете автомобила на диагностичен тестер и вижте какво се случва в живите данни. Мисля, че канала беше 70. Така. Да видим какво се случва след рефреш на Facebook. Тази вечер Facebook е отвратителен. Така, Илия. Здравейте! Запознат ли си с така наречения Timing Chain Rattle? Проблем при S4, B7, B6 и с различните чуждестранни форуми пише, че всички мотори на този модел излизат с такъв проблем от фабриката. Така. Вярно ли е според теб този проблем е свързан с няколко неща? Не излиза такава от фабриката. Причината е поддръжката, която получават и експлоатацията, която търпат във времето. Предполагам, доста си се информирал по проблема. Не виждам смисъл да го коментираме, тъй като тези автомобили вече са на доста километри и при повечето този проблем е отстранен, тъй като някой от предишните му собственици е налял вече съответната сума за отстраняване. Поне аз дори от може би 2 години не съм чувал дали от колеги, дали от познати, които карат такива автомобили за този проблем. Така че
най-вероятно информацията, която си чел, е от преди време, когато тези автомобили бяха в ниските си километри и създаваха тези проблеми. Ако въпросът ти е дали да си купиш такъв автомобил и това те притеснява, най-вероятно някой вече му обръща внимание. Така. Така, здравей, Крис, на предния лайв те бях питал за добър сервиз за помпа Дюза. Ти каза да пиша на лично съобщение. Писах, но така и не получих отговор. А съобщението беше син. Напомняй пак, изключително много хора пишат. За съжаление, се опитваме да отговорим на всички, но най-вероятно не сме стигнали до теб. На ден имаме по минимум 20 съобщения, които обработваме с екипа, но не стигаме до всички. Така. Димитър, благодаря ти, Крис. Относно откъде получих информация за смяната Audi Varna. Казаха, на тази кутия не се сменя маслото, освен ако не се прави ремонт. Явно толкова разбират. В момента съм на 54 000 км. Като стане време за смяна, ще дойда при вас. Няма да коментирам изказването на колегите. Всичко си е написано в сервизните книжки. Четете ги, те са направени за вас. Поне най-елементарните неща, които са смяна на масла, дали на мотор, дали на кутия, общо взето това е най-елементарното нещо, което може да направите. Даваме отново рефреш, за да видим какво се случва. Така. Чувствам се като в добрата стара Мирка, когато давахме рефреш, за да видим дали тази прекрасна маска, с която си чатим, случайно не е отговорила и интернета да е забил. Разбира се, не беше отговорила в повечето случаи. Така. Така, Филип, извинявам се, че за втори път пиша, но искам да попитам за A4 B631 коня. Вярно ли е, че страдат от износване на разпределителния вал и оттам пуловете? Пуловете са така наречените повдигачи на технически език, който той така добре. Вярно е, да, имат си своите проблеми с хиляди тонове разпределителни валове са минали през нашия сервиз в годините. Имат си своите проблеми. Най-вече страдат от некачествени масла и колкото повече напред във възрастта, толкова повече забелязваме проблеми, свързани с тези части. Така че не е нещо, което не е познато, не е нещо, което вече е безумно скъпо. Това, което трябва да се направи, ако има износване, събира се комплект, който е от вала, през повдигачите, съответно ремонтни комплекти за дюзи, всички крепежни елементи, филтъра за картерна вентилация, ако е необходим, ако не, само гарнитура за капака на клапаните. Това цялото нещо се събира като комплект, прави се адекватен реглаж на дюзите и съответно мотора работи като нов. Чеква се какво се случва с гренажното задвижване, тъй като заради разпределителния вал то се демонтира. Горещо препоръчвам
да не правите експерименти, в които демонтирате само разпределителния вал и пускате колелото на ангренажа, без да се демонтира ангренажа. Това е една от най-честите грешки, която наблюдавахме през годините и съответно това, което се случва след това е, че когато се запали мотора, обикновено той не работи както трябва, дори и с новия вал. Така. Стефан, благодаря за отговора. Забравих да попитам, при вас в сервиза правите ли калибрация на дристроници или може само в Порше? Стефане, към момента само в Порше. Към момента не предлагаме тази услуга. Мартин, здравей Крис, да попитам за Audi A4 B8. Четирите режима Auto Dynamic Individual трябва ли да се спира при сменяне на режима и кажи по-малко за всеки от тях. Благодаря. Така, първо вода, добрата стара вода. И второ, точно за тези неща си говорихме в въркшопа, който мина в събота. Събрахме се супер много хора, супер много колеги от бранша. Тези неща съм описал и в новия учебник. Това, което мога да направя е директно да отворя и да ти прочита по-малко за всеки един режим. Обикновено, това, което от което зависят режимите е дали автомобила има въздушно качване или не. В конкретния случай в A4 няма такова, освен ако не моделите RS, които работят с хидравлично окачване, но предполагам, че не е. Когато се намира в платформа без въздушно окачване, без каквито и да е допълнителни системи по окачването, режимите отговарят за рейката, ако тя е динамик, т.е. ако е активна, отговарят за мотора, отговарят за кутията. Ако хванем всеки един режим по-отделно, имаме режим индивидуал, на който ти можеш да си настроиш как те кефи, да ти се усеща волана, как те кефи да е мотора по-пъргав, не толкова пъргав, съответно средно пъргав, колко да е адекватна и бърза кутията. Всичките тези неща са направени, за да можеш ти да направиш един индивидуален профил, който да ти създава удоволствие от шофирането. Профила, който е наречен комфорт, е сметнато всяка една от тези точки да създава максимален комфорт в шофьора на автомобила, в неговия водач. Динамик функцията пък прави автомобила по-агресивен, по-маневрен, по-стегнат на пътя, сваля тампоните на мотора крайно надолу, с това нещо приближава двигателя максимално до пътя,
Знаете, земното притегляне влияе на всеки един предмет, който се движи в пространството. И все такива малки изчислени неща, които правят автомобила възможно най-агресивен. Кой режим? Авторежима. Авторежима буквално слага всичко на автоматичен режим. Режим, който според завода е най-добре за всички агрегати и тяхното износване от експлоатационния период. Надявам се, че съм бил достатъчно изчерпателен. Ако пък има нещо, питай отдолу и ще отговарям. Така, Христо. Здравей, Крис. Имам Audi S4 2015 година. Кои са слабите страни и вярно ли е, че след 100 000 започва да гори много масло? Сега е на 54 000. Не е вярно. Общо взето този мотор, с изключение ако не е за щатите, е един от славещите се още от първите му поколения, че сигурят някакво определено количество масло, но това е така, защото моторът е конструиран да има достатъчно големи луфтове между буталата и цилиндрите, които му позволяват всъщност да е толкова приятен и агресивен за каране. Не вярвам, че след 100 000 км автомобилът ти ще започне да харчи повече масло, отколкото е харчил в момента, ако се придържаш към неговата добра поддръжка. Тоест, в момента единственото нещо, което трябва да правиш, е да се грижиш добре за него. Така, ползваме бутона Refresh още един път, за да може да видим какво се случва тук. Така, Чоко. Здравей, Крис. В един от първите лайфове спомена, че си работил в Body Shop. Та въпросът ми е дали можеш да ме ориентираш за обучения и семинари, workshop в тази сфера, ако изобщо някой прави такива събития, разбира се. Поздрави от Лондон. Благодаря за поздравите. За съжаление, не мога да съм оптимален. Това, което мога да посъветвам, е да видиш какво правят големите фирми. Големите фирми като Глазурит и така нататък. Фирми, които създават иновациите в този бранш, в този отрасъл. И общо взето, те правят различни обучения, семинари, практически уъркшопи, в които човек може да се научи как се работи с най-новите, малко по-старите, най-старите бои, как може да се работи с бояджийското, тенекиджийското оборудване, как може общо взето да се върви нагоре, как може да стават нещата по най-професионалния начин, така че да резултатите, които се постигат, да са оптимални и максимално добре за крайния потребител. Съответно пък и ресурса време е доста засегнат там, тъй като знаете, че това е един от най-времеемките в автомобилния бизнес, съответно бранш, занаят, така да го кажа, тъй като една кола, която трябва да се направи както трябва, ако е претърпяла повреда по шасито, повреда по
нейното тяло, по принцип трябва да се обърне достатъчно внимание, за да се върне тя в нормалния вид, съответно да няма след това луфтове и всякакви неща, които буквално да те фрапират, когато я погледнеш в готов вид. Така че може би чекни големите фирми, те ще могат да кажат дали има такива обучения в момента в България, къде се провеждат, колко струват, колко време са. Преди имаше 3-месечни обучения, които бяха към фирма Глазурит, след това стана Лазурит. Те правиха такива неща. Съответно пък в Гърция Боди правиха такива неща. Сега в момента отдавна нямам идея, но трябва да се пита. Така. Надявам се, че съм бил полезен. Аха. Мартин. Благодаря за отговора. Само не каза дали е проблем да се сменят в движение. Не е проблем. Това е чисто софтуерно управление, така че не виждам проблем. Добрия стар рефреш. Отново. Така. Павел, здравей, Крис. Случвало ли ти се, предполагам, в Елза да намериш грешни електрически схеми? Привет, ако Елзата ти е легална, обикновено това, което се случва, е, че търсиш нещата по VIN номер на автомобила и е много трудно Елза да ти даде грешна информация. Така че не ми се е случвало и на никой от колегите не се е случвало. Тази програма е направена да работи в полза на хората, които я използват. Ако ти знаеш да работиш добре с нея, дори и програмата да е клонирана, не виждам вариант, в който добре, имаме ново развитие. Павел казва, дадоха ми същата схема и от дилър на Volkswagen. Не мога да помогна. Не знам къде е объркването, дали в автомобила, вижте какво става. Вижте как търсите, защо търсите и така нататък. Така. Добре. Връщаме малко нагоре, за да видим какво сме пропуснали. Филип казва, благодаря за отговора. Така, Иван Иванов. Айде нещо различно и ведро. Какъв автомобил шофира Крис? Предполага се, че майстора знае какво да шофира. Иван, не съм майстор. Имам се за едно ниво малко по-нагоре, което е механик. Но пък това няма значение. Нека малко по-ведро. Както съм споменал и в предишни лайфове, това, което ми доставя удоволствие и ми удовлетворява нуждите, които имам в момента, е скромния Volkswagen Lupo, специалното издание 3L. За своето време е направило иновация, като се е характеризирало с това, че харчи само 3 литра на 100 км и това го потвърждавам толкова много години след това. Автомобила харчи около 3 и малко литра на 100 км. Супер съм доволен. Вече доста устаря и ще трябва да
за съжаление да се разделим в един момент, но за сега карам Volkswagen Lupo. Супер много хора не ми вярват и си мислят, че трябва задължително да карам нещо, което е космос. Ами всъщност няма задължителни неща, така че ползвам това, което ми удовлетворява нуждите. Така. Галин. Здравей, Крис. Интересуваме, има ли вероятност една дюза да се отклонява от стойностите на другите 2,28, ако маховика е за смяна, другите са на плюс 5. Плюс 0,5. Кажи ми за каква кола става дума. Ага, екипа казва някъде долу. Добре. Ага. Става въпрос за Touran 2003 AZV. Няма такъв вариант. Маховика си е маховик, дюзата си е дюза. Няма вариант да се отклонява от това нещо. По-скоро на този мотор, това, което бих ти препоръчал да отворите и да погледнете какво се случва с кабелния сноп, оттам доста често създава проблеми и отклоненията, които гледате. Приятели, в този лайф напомням още веднъж, че стойностите при помпа дюза не са адекватни, тъй като самата дюза е механичен елемент. Стойностите, които гледате, е само отварянето на нейната електрическа бобина. Ако има проблем с дюзата, не се хваща през стойностите. Обикновено се мерят налягания, всичко там се хваща чисто по механичен път, така че по-скоро не се ориентирайте като при Common Rail системите, не се заблуждавайте и не се опитвайте да решавате проблеми, които най-вероятно всъщност няма. Така. Нагоре, нагоре. Така. Ползваме тук. Ползваме отново бутона Refresh, тъй като не виждам вашите коментари. Фейсбук накрая ще ни бане тук, тя изрефрешнаха Фейсбука. Така. Христо казва, а иначе понеже сподели, ако не е за американския пазар, а именно моето S4 е закупено от Канада и има AVE Tuning, да, освен старателната поддръжка, използването на качествени масла и консумативи, препоръчаш ли някаква добавка за почистване на мотора или каквато и да е друга или друго. Смяната на 10 000 км окей ли е? Благодаря още веднъж. Не препоръчвам добавки за маслата. Това, което има в оригиналното масло, е подходяща добавка за вашите двигатели, така че просто се придържите към него, отколкото да купувате ефтино масло и да слагате някаква добавка, която дори не се знае дали е подходяща за вашия автомобил. Така че по-скоро това е моят съвет. 10 000 км е задължителното, което трябва да гониш като степен на смяна на маслото. Така. Тихомир Илиев. Крис, може ли да разкажеш за съдружника ти, с който започнахте DAS Auto, а в последствие се разделихте? Не е ли по-трудно сам?
Тихомир никога, не, никога, ама никога, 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 никога и никога, и никога не съм имал съдружник и никога не съм започвал Das Auto с някого. Идеята е моя, усилията са мои, съответно проекта и всичко е лично мое. Това, което направихме в годините, го направихме с екипа ми. А ако говориш за един човек, който беше във времето в нашия екип и беше просто приемчик при нас, но си придаваше по-големи права, важност и така нататък, няма какво да коментирам. Просто в един момент той не беше достатъчно адекватен за нуждите на екипа, на сервиза, на клиентите, хората, които трябваше да са доволни от неговото обслужване, не бяха доволни, съответно излезе от екипа. Хората, които в последствие работят с него, знаят за какво става дума. Аз лично съм супер благодарен, че помагаше във времето, супер благодарен съм на всеки един, който е бил в екипа. Това, което мога да кажа като причини за това всеки един да не е в екипа към момента, е, че просто не е бил достатъчно адекватен и изискванията към него са били прекалено големи. Така че по-скоро това е отговора, това е причината. Ако някой не е в екипа, защо не е там? Не виждам какво повече мога да коментирам, но пък съдружници и така нататък никога не съм имал. За щастие, нещата, които правя, са винаги стартирани само с мен. Аз не подкрепям метода, в който да имам съдружници, да имам хора, с които рано или късно най-вероятно ще станат някакви пререкания, защото хората имат различни гледни точки. Лично аз не обичам някой да ми казва как да правя нещата, тъй като аз имам малко по-различна гледна точка от всички останали. Тази гледна точка, с която вървим нагоре, с която правим тези неща, с която растем толкова бързо, така че общо взето не мисля, че изобщо до мен би могъл да застане човек, който да ми казва точно как да се случват нещата. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен и няма какво да се каже повече по темата. Така, ако пък нещо съм пропуснал, задай въпрос отново. Така. Чоко казва: благодаря за отговора, ще ровя за информация. Обърнах се към вас, защото не успях да открия нищо в интернет. Живот и здраве, ще ви посетя, когато направиш въркшоп за ретрофитинг, ербек системи и интериор. Бъдете здрави и много успехи! Чоко, това, което мога да те зарадвам, е, че съвсем скоро ще има въркшоп, който ще засяга не само описаните от теб неща, но пък ще говорим и за диагностичните системи, за контролерите в автомобилите, т.е. техните модули, за електриката в автомобилите и за всичко, което може да се засегне в тази необятна тема.
Колкото до ретрофита или добавянето на екстри, ще дам цялата стойност, с която разполагаме. Както знаете, ние сме едни от малкото хора, които разполагат с достъп до директни пакети, създавани от производителя за добавяне на екстри. Така че имаме много какво да дадем по темата. Ще се радваме да се видим на нашите събития. Така. Христо, имам предвид добавки за горивото. Добавки за горивото по-скоро не. Това, което вадим от горивните филтри на най-разпространените добавки, съответно не се харесва на клиентите, на собствениците на автомобилите. То е една желирана боза, така че общо взето по-скоро не. По-скоро не съм за. Това, което мога да ти дам като ориентир, е да видиш Volkswagen, съответно Audi, какви добавки имат за техните системи, какви добавки имат за техните горивни системи в годините и да се ориентираш и ограничиш само според това нещо. Ако е трябвало добавка, най-вероятно производителя на твой автомобил, който знае какво е най-добро за него, е щял да произведе такава. Както е направил за системите Pompadour, за някои от бензиновите FSI, TSI мотори и така нататък. Така че не виждам как може да се ориентираш към нещо друго. Така. Мирослав, здравей, Крис. Като стана въпрос за добавки, препоръчваш ли такива за ДП филтри и профилактично за почистване? Става въпрос за A64G 3 TDI. Направо ми настръхват косите. Не препоръчвам такива добавки и ако, запомнете, приятели, ако всичко по периферията на мотора и по мотора е изправно, здраво и така нататък, няма да имате по никаква причина проблем с вашите DPF филтри. Не се влияйте от мнение, че карате градско, не се влияйте от мнение, че някой притежава автомобили като Mazda, като всичките китайски и така нататък японски автомобили, които DPF-те им светат за щяло и нещяло и ги бутат с какви ли не добавки. Не, тук няма проблеми. Поддържаме супер много такива автомобили, когато всичко е наред, клиентите нямат проблеми, няма профилактика. Ако се стигне до проблем с DPF-а, той не се отстранява. Отстранява се проблема, причиняващ проблема с него и филтъра най-много да трябва да се изпере. Това става на място в автомобила с оригинални препарати, оригинален инструмент на Volkswagen и Audi за целта. Надявам се, че съм ти бил полезен с това нещо. Така и преминавам към следващия въпрос, който идва директно от Даниел. Здравей, Крис! Има ли шанс от вас да си закупя един брой дясна шина Isofix за Passat вариант 5.5.2001 година? Моля, кажете къде да пиша или звъня. Звънях, търсих по морги, няма. Golf и дори и други имат. Passat не. Купих две вече и не пасват. Благодаря предварително. Не мога да ти кажа директно дали можеш да си купиш. Най-вероятно, ако я имат все още налична, по вин номера на автомобила ще може да я проверим и да видим дали съществува все още налична някъде в складовете за
твой автомобил такава шина и дали може да ти я доставим, съответно да те зарадваме, усмихнем и решим твоя проблем. Къде може да пишеш, звъннеш на страницата ни в месенджера, може да приложиш ВИН номер на твоя автомобил, съответно ние ще ти върнем отговор, или пък да звъннеш на телефона, който е в страницата. Така. Петър. Привет, машина. Привет. При смяна с по-големи ОН спирачни апарати и дискове, нужно ли е прекодиране на IBS модула? Поздрави! Не е нужно, с изключение на вариантите на ESP системата, които са над версия 7. Тогава имаме изисквания, в които допуски, ако се включиш, също не е необходимо. Така. Мирослав казва: благодаря, Крис. Емил пък: здравей, Крис. На какво може да се дължи неравномерната работа на мотора на малки обороти? Става въпрос за A4 двойка TFSI 2009 година. Ами, може да се дължи на няколко неща, но основната причина е, ако записва мисфайъри на отделните цилиндри, това, което трябва да се направи, е да се демонтират бобините, свещите и да се погледне какво става в цилиндрите, тъй като това са платформите с проблемните двигатели, знаете, имат проблем с харченето на прекалено много масло, свиването на буталата и оттам проблем с неравномерна работа, харчене на повече масло, както казах вече, и редица все неудобни казуси за клиента. Така че по-скоро намери някой, който е адекватен, може да демонтира тези неща и да види какво се случва в цилиндрите. Ако там има масло и буталата са буквално покрити с нагар като от масена печка, работата е ясна. Ако не, просто надуйте системата за картерна вентилация, вижте къде има пропуск. Това най-вероятно ще успокои твоя притеснен към момента мотор. Така. Търсим някакъв готин въпрос. Ще дадем рефреш. Тук получавам някакви лични съобщения. Крис, колко време ще е днес лайфа? Час или два? Супер интересно, като вече подминахме час и все още лайфа тече. Така. Ще е колкото откараме, колкото въпроси имате. Така че задавайте въпроси, аз съм тук за вас, за да мога да отговарям адекватно и да получите отговори на вашите въпроси. Така, Пламен, здравей! Искам да попитам след смяна на масло, скорост на кутия, автомат. Така, Audi A8. Възможно ли е да почне да рита колата? Е на 420 хиляди. Искам просто съвет, насочил съм се към вашия сервис.
подобрен. Не каза коя година е автомобила, за да мога да съм полезен, но предполагам, че става въпрос за D3 модел, който при нас от началото на тази година не влиза. Така че няма да може да сме полезни, но пък това, което се сещаме, е, че ако маслото е сменяно с машина, доста често след това създава проблем. Напомням, че маслата при Audi и Volkswagen, Porsche и всички марки по чапката на Volkswagen не се сменя с машина. Няма оригинална машина, няма препоръки за машина и доста често наблюдаваме подобни симптоми след това. Надявам се, че при теб не е този случай. Ако все пак е той, най-вероятно от твоята кутия не е останал много голям процент здрави тела в клапаното тяло, така да го кажа. На по-разбираем език. Извинявам се, че малко по-забавено, просто мисля как да представям нещата, за да са по-разбираеми за всеки един от вас, тъй като има доста често забележки, че някои неща не се разбират. Така. Георги. Здравей, Крис. Привет, Георги. Някой ми беше казал, че сипват малко дотактово масло в резервуара, защото нафтата в България била суха. Мисълта е това добре ли да се прави. Това нещо го отговорих малко по-рано. Върни след като приключи лайфа, за да го изгледаш, но само за теб ще повторя, че ако си собственик на трабанче, най-вероятно ще трябва да слагаш и най-вероятно е хубаво просто да има колонка, която да можеш освен бензин да си свипваш и двутактово масло. Просто не си прави експерименти, не се опитвай да си щупиш автомобила с добавки, които са по рецепта на някой, който дори най-вероятно не притежава автомобил като теб, не притежава горивна система като твоята. Най-вероятно той до вчера е бил шофьор на трабант или някой автомобил, който работи с такава горивна система, така да го кажем. Така. Така. Здравей, може ли да обясниш как правилно можем да обезвъздушим спирачната система след смяна на горна спирачна помпа? Passat B6 педала потъва пак. Трябва ли да се вържи към вакуум? Благодаря предварително. Не е необходим диагностичен тестер, но пък е необходима машина, станция за смяна на спирачна течност. Нещо, което да може да обезвъздуши адекватно системата. Тук не става с помпане на педала и добрия стар метод, по който се обезвъздушаха по старите автомобили. Така. Мирослав, въздушно окачване при A64G. Има ли някакво профилактично обслужване на компресор, въздушни пътища и други? При никой от аудитата не подлежи въздушното окачване на профилактични мерки, прегледи и така нататък. Обръщам се внимание при проблем. Има доста често срещани проблеми при аудитата, Volkswagen-ите, Porsche-тата и всички автомобили, които са с въздушно окачване.
Така че най-вероятно по-скоро това е профилактиката при тях. Така, Иван. Здравей, Крис. Привет, Иване. Връщаме нагоре, за да не изпуснем някой въпрос. Тъй като тази вечер сме ужасни с Фейсбук. Ганчо казва, благодаря за отговора, приятна вечер. Благодаря за въпроса. Димитър, благодаря много. Така. Добрия стар, рефреш. Цанко Димитров казва, браво, много кефиш. Благодаря за обратната връзка. Радвам се, че съм полезен. Преглеждаме. Така. Христо. Здравей отново. Освен S4, имам и А4 2009 година. Забелязах, че S4-ката има много разсеяни светлини за разлика от А4-ката. Направиха регулаж в местния дилър на Volkswagen. Аз съм от Русе. Така и проблемът си е на лице. Особено на дълги светлини. Не са концентрирани в пътя, както при А4-ката, а се разсейват. Може ли проблема да е свързан с разликата в стандарта европейски и американски произход? S4 е закупена 2016 година. Светлините са по-зле от 2009 година. Това, което те съветвам да видиш, е точно две неща. Тоест, три неща. Първото нещо е така наречения сензор за ниво на фаровете. Намира се на шофьорския носач, закачен датчик за нивое. Ще ползвам новия учебник, тъй като вътре е описан и има подходяща снимка. Изглежда ето по този начин. Разбира се, като концепция. Той е закачен за носача и неговата основна роля е да казва окачването къде се намира. Често имаме проблем при тези платформи и съответно фаровете стават изключително неадекватни. Това, което трябва да се провери, да се чекне, е дали не са блокирали неговата щангичка, неговия механизъм е на ябълков тип и трябва да се провери дали не са блокирали тези малки ябълчици. Влизат всякакви гадости от пътя и доста често там блокира. Това, което трябва да се направи, ако се установи такова нещо, е, разбира се, да се замени. Другото нещо, което мога да ти дам директно като съвет, е да провериш кодинга на фаровете на твой автомобил. Това става през диагностичен тестер, 55-ти канал и съответно кодинг. Оттам вече може да се види къде точно, какво се случва с кодинга на тези фарове, за кой пазар са кодирани и така нататък. И третото нещо, което ти давам веднага като насока, е да се види с какъв процент се регулират фаровете, защото за пазари като Щатите и Канада процента не е един
в аванс, а е обикновено 0,7. И това, което трябва да се има в предвид, е налягането на гумите, да не е пълна колата с багаж в багажника, резервуара да е пълен до определено количество и така нататък. Това, което правим ние в момента, доставихме една, може би единствената най-иновативна машина за регулаж на парове, защото супер много ни писна да ходим някъде другаде, да разчитаме на някой, т.е. да делегираме тази услуга, тъй като на вид не изглежда нещо толкова епик и нещо толкова сложно, обаче хората просто я претупват, ползвали сме супер много места и просто хората не са наясно, че има доста фактори, които влияят на регулажа на фаровете, доста типове, които има фарове, съответно пък някой от тях, даже при ВАК не се сещам, в момента се обучаваме как се прави адекватно тази процедура и в това, което четем, гледаме като материали, почти не се сещам за платформа след 2005 и 2006 година, която не зависи от диагностичния тестер. Познайте как регулират фарове в повечето обекти. Просто има един чичо, който има обикновено един 6 грам, който придърпва машината пред автомобила, гледа нещо, което най-вероятно дори и самият той не разбира, завърта два пъти и казва: готов си. Без диагностични тестери, без да се съобразява с изискванията за стартиране на процедурата, т.е. гумите да са на адекватна по описания, корекция направени, да има закачен диагностичен тестер, да има определено ниво на гориво в резервуара, да няма допълнително количество багаж или пък съответно да се натовари до определен обем на багажника, защото има модели, които изискват това нещо. И общо взето фактори, които се изключват и после хората, после собствениците на автомобилите се чудат защо аджаба са дали пари и фаровете им отново не светят както трябва. Така че това са нещата, които трябва да се чекнат и най-вероятно фаровете на твой автомобил, който е с 7 години по-нов от другия ти автомобил, ще започнат да светят дори по-добре от автомобила ти, който е 2009 година. Надявам се да съм ти бил полезен и да се реши проблема максимално най-адекватно. Доста интересен факт е, че най-вероятно, както почти 90% от автомобилите по българските пътища не се движат с адекватен регулаж, тъй като адекватен регулаж на преден и заден мост, и все още има хора, които правят регулаж само на преден мост, при условие, че предния мост се прави по задния мост, и ако задния мост не му е направен адекватен регулаж, какъв регулаж на преден мост правиш? Така, по същата схема, по същата логика, буквално повечето коли в страната се движат без регулаж на фаровете и дори не се спазва това, че когато се сменят гуми, когато се демонтират елементи от автомобила, които засягат фаровете, отново се прави регулаж.
т.е. когато се преминава от една височина на друга височина на гумите и джантите, съответно отново се изисква реглаж на фаровете. Това мога да съм полезен. Така, Владимир Иванов. Здравей, Крис, привет на екипа. Привет, Влади. За мен беше чест, че бях част от събитието на 16-2. Съжалявам единствено за това, че не можахме да осъществим личен контакт, но това ще стане. Поздрави от Варна. Евала Машина, благодаря за обратната връзка. Радвам се, че събитието ти е харесало. Радвам се, че си останал доволен и съответно другия път, това, което мога да ти дам като съвет, е другия път, когато дойдеш на събитие и искаш да се запознаем, просто ела при мен, както идваха много от хората и кажи, аз съм Влади и ще се радвам да се запознаем. Действайте, приятели, и не чакайте следващия път за това да се запознаете с хората, с които искате да се запознаете. Не чакайте следващия път да видите това красиво момиче, да го заговорите, да го поканите на среща. Не чакайте следващия път да ви изпадне тази добра оферта, това добро предложение и вие да го отлагате за следващия път. Благодаря за обратната връзка. Радвам се, че съм дал супер много стойност и ще се радвам да се запозная с всеки един от вас, с тези, които не можах да се запозная лично, тъй като дали те не са дошли, дали не е стигнало времето, макар че имахме 14 часа заедно, но в крайна сметка ще се радвам да се запознаем. Така, археологически парк Раднево. Привет, Крис! Привет, археологически парк! Така, има ли смисъл от премиум дизел горивата на големите вериги бензиностанции като Eco, Avio, OMV, Max Motion и така нататък? Тук това е брутално продуктово позициониране. Нямам нищо общо, не взимам една стотинка от тези корпорации, така че така, или ефектът е същия, за който обясни с останалите добавки за гориво. Поздрави! Тук по-скоро цялото нещо е спекула, защото лично аз не съм имал възможността да видя тестове от горивата. Не знам какво има вътре и не знам с какво са по-добри или по-лоши. Единственото, с което разполагам, е обратната връзка от страна на клиентите. И тук малко играе психологическия елемент, в който сипваме нещо, което е по-скъпо, и си мислим, че най-вероятно то е по-добър продукт. Най-вероятно е така, но може и да не е. Нямам никаква идея. Аз лично това, което употребявам, е нормалните горива, които са без каквито и да добавки, но пък и моят автомобил не е претенциозен към тях. Така. Благодаря за отговора, Крис, и да попитам откъде мога да купя учебници и да платя с PayPal. Така, екипа ще даде линк към страницата, в която можеш да купиш учебници. Новия пък учебник съвсем скоро, мисля, че утре, тръгва в
предпродажба, ще може да го заявите. Напомням, приятели, че предпродажба значи, че той все още не съществува и е в печатницата. Съответно, вие може да заявите първите бройки и да сте първи. Защото, напомням, това, което стана с предния учебник, имаше супер много интерес. Той беше в предпродажба и това, което стана, е, че буквално дойде първото издание и той беше свършил. Нямахме наличности и хората, които чакаха, след това им се наложи да изчакат още около 20 дни. Така че, за да не си от чакащите, може да си от първите. Надявам се, че съм отговорил на въпроса ти. Това, което може да направиш като методи за плащане е PayPal, съответно банка, съответно наложен платеж и кеш. Така че, както ти е удобно, така можеш да платиш. Така. Мартин Иванов. Здравей, Крис. Имах проблем с разчитането на грешките в Airbag-а на 2015 Polo. 3 цилиндъра. VCDS изкарва дефиниция компонент Protection и грешката може само да се изтрие. Може ли да кажеш нещо повече за този тип защита на VAC при така, защото за първи път я срещам, а съм чел и други автомобили от тази година, при които дефинициите така излизаха изцяло описани. Добре, използвам оригинален. Супер! Това, което мога да ти кажа за компонент протекшън и на всеки един от тук, е, че това е така наречения мод за защита на модулите от това да вземете един модул от един автомобил, да го монтирате на друг и съответно той просто да пасне и да започне да работи. Това е начинът за защита на компонентите на Volkswagen. Все още няма вариант за премахване на този компонент Protection, освен през официалния сървър на Volkswagen. Ние разполагаме с достъп до него. Това става само онлайн. Също компонент Protection може да се дигне и по причини свързани с повреди в периферни модули, които дават данни на Airbag, IBS и така нататък. Такива модули са CAN Gateway, който събира всичките сигнали, то е една кошница за сигнали от всички модули, събира ги изпраща обратно към модулите, това е комуникацията между тях. Ако там има проблем, задължително дига компонент Protection. Общо взето, компонент Protection е функция, която защитава модулите от това да бъдат преместени в други автомобили. Компонент Protection съществува на три нива, като в първото си ниво се вгражда от 2005 година на там. Тоест, едно време срещахме това нещо под формата на код за радиото и ако нямаш кода, умираш вече и не знаеш там какво се случва, питаш 1000 човека, пробваш с 1000 кода, обикновено никой не става, между кодовете имаш 3 опита, след това трябва да чакаш 3 часа, става някаква драма, отиваш при дилъра и той ти дава кода. В годините това нещо
отмина. След 2005 година имаме така наречените компонент протекшени. В първото си поколение той беше недостатъчно защитен и се намериха софтуери, които успяваха чрез копиране на някакви данни да го свалят. Във второто си поколение той беше второто поколение след 2009 година. Той беше достатъчно защитен, че до ден днешен все още да няма софтуер, който да го сваля. В третото му поколение положението е Космос. Наскоро имахме такъв случай с платформите след 2017 година. Буквално пуска заявка и ти връщат код, който е генериран по рамата на автомобила. Съответно, модулите се заключват под един FACIT ID код. Ти им пращаш този код, те по него автоматично го генерират и ти го изпращат наобратно, за да може оригиналната диагностика да го налее по шифър в конкретния модул и да го стартира или по-скоро да го запали в конкретния случай. Най-вероятно все още си на компонент Protection 2, който се маха само през сървър. VCDS не е способен на такова нещо. VCDS е една платформа, която е много добра за любителска диагностика в гаража. Тя е перфектна за ползване от собствениците на автомобилите, но пък не е добра за ползване от сервизите, макар че това е масовия диагностичен тестер, който се използва. Надявам се, че го използваш само за лични средства, превозни. Така. Да видим някой друг въпрос и да ползваме добрия стар Refresh, който ще ни покаже новите въпроси. Той стана като добрата стара магически бутон. Магическия бутон Refresh казва има много. Много нови въпроси. Така. Росен. Привет, Крис. Привет, Роска. Разбрах, че си пострадал нещо, но вече си по-добре. Поздрави и бързо оздравяване. Надявам се скоро да се видим. Така. Христо. Благодаря. Ще ви посетя скоро. Често пътувам до СФ, за да не занимавам аудиторията само с моите проблеми, може би нови кружки или зацапани лупи. Видимо светят бяло и силно, просто се разсеива светлината, а не е като сноп. Приложи нещата, които ти споменах по-рано и най-вероятно ще намериш проблема. Едва ли той е в кружките. Така. Така. Христо казва, реглаж на преден и заден мост правя поне веднъж, понякога и два пъти. Радвам се, че препоръчаш много полезни неща и съвети. Със сигурност ги имате и все пак много успехи. Имаме нужда от хора като вас. Благодаря. Йордан. Здравей, Крис. Събитието ми хареса. Научих нови неща. Следващия път ще се запознаем лично. Благодаря, Дани. Радвам се, че събитието е било полезно и за теб. Благодаря за обратната връзка. Радвам се, че
прекарах това време с всички вас. Радвам се, че имахме възможност да се усмихваме заедно, да учим заедно нови неща, да си бъдем полезни заедно и най-вече да намираме нови контакти, нова среда, хора с които можем да започнем нови проекти, да си помагаме, да знаем неща, които те не знаят или пък те да знаят неща, които ние не знаем и така да растем супер, супер бързо. Благодаря, че всеки един от вас беше част от това вълшебно преживяване, което имахме в събота. Съвсем скоро отново ще сме заедно и се надявам да се запозная с всеки един от вас. Така. Владимир Иванов, от добавената стойност разбрах, че съвети относно момичетата не трябва да взимам от теб. Да, това, което се базикахме на събитието в събота, че не съм добър с жените и съвети за жените не трябва да се взимам. Абе, какъв човек си ти, бе, направо? Как мога да си излагам тук публично пред хиляди хора? За щастие ми върви само с една жена, така че силно се радвам, че не ми върви с всички жени. За мен е ценно една единствена да ми обръща внимание. Така, Росен казва: Крис беше казал преди време, че 97% от помпа дюза, моторите са без регулач на дюзите. Какъв е правилния начин? Роска, пратих ти учебници, съжалявам ако изненада, но пратих ти учебници, скоро най-вероятно ще са при теб, вътре е описано всичко и най-вероятно обичам да прекалявам с процентите и винаги те да са около 100. Не, това е в рамките на шегата. Така, Боян Илиев казва: Здравей, Крис, може ли мнение за Шкода Суперб 1.4, дали е надежден мотора? Да, за сега е супер, супер надежден мотора. Имат си своите изисквания към поддръжка, но това е както всяка една платформа, така че ако има правилна поддръжка, все още не забелязваме драматични проблеми при този мотор. Не са и описани такива в техническите ръководства, така че по-скоро преглед преди покупка и действай. Смело, това, което връщат като обратна връзка клиенти, които имаме, е, че купето изглежда тежко, но пък мотора е доста пъргав, така че това, което може да направиш преди да пристъпиш към покупка на такъв автомобил, е просто да отидеш при някой, който продава и да си поговориш с него, да покараш автомобила, да видиш дали това е твоята концепция. Особено ако е с DSG кутия, защото там се намалява още малко интензитета на мотора. Така че по-скоро тествай, за да видиш дали това е твоето нещо. Така. Али, имам проблем с нивомера на гориво на А4 B5. Дори да няма гориво, отчита, че има ли решение на проблема. Али, това, което мога да те посъветвам, е да си видиш таблото. В годините тези инструментални табла си имаха своите проблеми.
Особено ако някой го отварял, тъй като тези табла в годините имаха някакво свойство да натрупват боклуци зад стъклото и това, което правиха потребителите, че сами си демонтираха таблото, отваряха го и в процеса на отваряне се закачат стрелките, които се разкалибрират. Съответно, оттам нататък вече нещата не са толкова добри. Така че по-скоро се огледай първо в таблото, след това в нивомера. Така. Така. Кирил Личев, имаш LC, изглеждаш ми леко уморен. Не съм все още дори малко уморен, но пък може да съм. Не знам. Така, здравей Крис отново. Относно диагностиките, каква марка е най-адекватна за най-новите крафтъри и по-новите модели на ВАК? Така. Така. Това, което е най-адекватно, е винаги оригиналния софтуер, дори и клонингите, които се продават на пазара, са по-добри, нямат общо с оригиналната, дори малко. Но пък това, което постигат като ниво, така да го кажа, е в пъти повече от любителския VCDS, така че огледай предложенията, които са най-близко до оригиналния софтуер. Така. Даваме надолу. Стефан Георгиев. Здравей, Крис. Привет, Стефане. Благодаря за отделеното време на теб и екипа ти. Моля, благодаря. Пак заповядай. Така, обучението беше супер. Радвам се, че и на теб ти е допаднало. Благодаря за обратната връзка. Какво мислиш за вас 5054А и Odys? Ако говориш за оригиналната концепция, ние работим с нея. Абсолютно целия сервис и цялото текучество от автомобили преминава през нея. Наскоро ще сменим тестерите и ще преминем към следващото решение, което предлагат от Volkswagen. Помежду другото, тестерите ще отидат към хора от семинарите. Но, ако се върнем към въпроса, това, което мисля за вас, комбиниран с Odys, е, че това е нещо гениално, върши брутално количество работа и буквално без него нямаше да може да сме толкова добри. Както казах и на предния въпрос, това, което препоръчвам в сравнение с VCDS, е дори и клонингите, които се продават на пазара, са много, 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 много по-адекватни от VCDS и всички други решения, като в момента не се сещам, но имаше някакви лънч делфита и какво ли не, които са обединени за 1000 марки коли и накрая не правят нищо. Помежду другото, вчера си го, т.е. онзи ден си говорихме на събитието, защо не трябва да се правят нови марки. Мога да сравна директно
диагностиките, които правят и обединяват в себе си супер много марки, с хората, които се опитват да правят всички марки, модели. Обикновено взимаш го, супер добро е на описание и на обещания и след това не можеш да влезеш в дълбочина. Разбираш, че някои модели дори не се четат, разбираш, че там отсъстват всякакви процедури, съответно не можеш да правиш някои неща и така нататък и така нататък. Неща, които ти губят времето, неща, които буквално ти губят енергията, връзват ти ръцете. Така че за всеки един, за всяка една марка се придържай към оригиналните решения, макар и клонинги. Така, ползваме добрия стар рефреш. Имаме още съвсем малко време. Отговарям буквално на още няколко въпроса. Така, Али казва, благодаря ти, Крис, жив и здрав. Спартак, Спартаче, привет. Браво, Крис, поздрави, благодаря. Супер си, Спартаче, радвам се да те видя в днешната зала. Така, Симеон Георгиев казва, 1,9 теди, 130 кони. От колко места взима сигнал за температурата на мотора, освен от G62 датчика, който е под тандем помпата? Зависи от варианта и зависи за кой пазар е правена. Ако е за държави като Швейцария, обикновено взима сигнал и от долния маркуч на радиатора. Там има още един сензор и обикновено оттам също взима сигнал. Комбинира двата сигнала. Един е вторичен, един е първичен. Чекни и двете места. И така, гледам дали има някой интересен въпрос, който съм пропуснал и може да дадем стойност в последните 2-3 минутки. Така. И тази вечер имаше супер много въпроси. Помежду другото, задавайте ми дори и по-технични въпроси, въпроси, които да влезем в пълна дълбочина. Тези въпроси също ще са интересни за много хора, които гледат, които по една или друга причина не се осмеляват да ги зададат, така че задавайте ми и строго технически въпроси. Ще се радвам да отговоря. Тази вечер имаше отново супер стойностни въпроси. Благодаря на всички за обратните връзки. Благодаря за обратните връзки за събитието, които дадохте тук. Супер много се кефа, че ви има. Супер много се кефа, че сме заедно в това изживяване и буквално се учим заедно как да сме по-оптимални, как да постигаме по-високи резултати, как буквално може да излезнем от модела, който се използва масово в България и може да постигаме резултати, които на другите буквално не им се вярва. Благодаря за вниманието и интереса на всички приятели. Следващия понеделник пък ще се видим в следващия епизод, който ще е номер 7. Нямам търпение, подгответе си добре вашите въпроси. Споделете за формата на ваши приятели, вкарайте нови хора, хора, които да им дадем супер много стойност, хора с адекватни въпроси, които да връщат тази стойност към вас. Отново огромно благодаря. Пожелавам приятна, усмихната и много, много заредена вечер и до следващия понеделник, приятели!